който почти всички от вас знаят, шефа на екипа за качеството на търсенето в Google, който става вече от края на 2012, които той дава как да постъпим, какво да направим, за да генерираме от нашите клиенти, приятели, потребители, как те да създават естествени връзки към нас. Това е важно да го знаем, защото то показва и как в Google мислят и как оценяват линковете и кои ги взимат под предвид, кои не чак толкова. Първите две, които той казва, изградете като авторитет, хората предпочитат да слагат връзки линкове към сайтове, които са на по-популярни известни фирми или в тях има известни популярни хора. Колкото по-популярен известен човек, във времето повече връзки натрупва към себе си. Например, сещам за един наш колега, който е известен в бранша на всички, Огнян Младенов. Той е един от основателите от първите, които се занимават с цивилизация в България. Той има страшно много контакти и познанства, е много популярен в цяла България извън нея. Сайта му, най-вече заради неговата личност като човек, има страшно много линкове, които не знам дали е линк, защото това е сайта на Сьом, а повече защото това е фирмата на Огни, на Огнян. И той в момента е с PageRank 6 с хиляди линкове към него. Това времето на трупно естествено, но както казах, колкото е по-популярен един човек известен, хората са по-склонни да слагат връзка към него. Второто участие в общности води до това, че ще дига вашия авторитет и рейтинг като човек или като фирма, оттам и на сайта ви, оттам привличате повече линкове. Участието на събития, конференции, семинари и други такива, а пък ако щете концерти за музикална група или пък артистна изложба, също води до това хората това връзка към вас. Както и Мит споменава в предишната лекция, Google вече засича много добре, дори когато в един текст няма линк към човека, а се говори и споменава за него. Пише с нощ, че бях на концерт на Тони Димитрова, беше много хубаво и така нататък. Виждайки това Google, макар че в този текст няма линк към сайта на Тони Димитрова, това добавя плюс към нейния рейтинг и тя има сайт, въпреки че вашия към нея няма линк, Google го качва нагоре, защото това споменаване дава бонус за нея. Като те имате много добър вече алгоритъм, който анализира текста и може да прецени дали той е положителен или отрицателен. Четвъртото вече на всички е ясно, когато може да популяризирате вашия сайт чрез различни маркетингови инструменти, нюзлетъри на хора, които се абонирали за вашия сайт, за вашите собствени продукти, споделя социални мрежи и други такива. Това, което съм дал в червено, това е много работещо. Разговарят с наши клиенти, които казват, правим различни неща и тестваме кое е най-ефективно, кое ми донесва много линкове, трафик и от кое най-сайт се е качил. Те ми казват, най-ефективно за нас беше, когато направихме една томбола с награди. Фирма за компютри, която продава, примерно за регистрация в сайта на нов човек, дава постъпка 50 лева от всяка следваща поръчка. Това много привлече хората. Плюс това, всеки месец от всички купили от сайта подаряват таблет или някакво устройство. Хората, които са приятели, един друг си изпращат линк към тази новина в сайта, където си говори за томболата и става един много силен вирусен вайрал ефект. И всички печелят в случая. Това е win-win ситуация. И този, който участва в томболата, може да спечели устройство, много регистрирали си 50 лева отстъпка, а фирмата печели много линкове към себе си, много трафик, това дига рейтинга в Google и тя се катери все по-нагоре.
Ако пък вашия сайт е за друго, не е за лаптопи или други устройства, помислете, винаги има какво да направите нещо полезно и ценно в него, като много сайти например, правят списък на топ 10 безплатен софтуер за еди какво си. Ако те не са го произвели и го дават за безплатен даунлоад тегляне, правят топ 10 на програмки за лесна бърза обработка на картинки и дават връзки към съответните сайтове. Или пък някакви други, нещо помислете от вашата ниша, което е. Това привлича в хората желание и те се разпределят на друг чрез линкове този адрес в сайта, където вие сте събрали едно място, много ресурси, които те ако видят, че трябва да ги обходят, че ни трябва половин ден. Вие им го давате за 2 минути, 10 много ценни програми и това работи. Също материали за download, може да сложите някакви също полезни, забавни статии, материали, които всекидневно добавят и те да се увеличават в една специална рубрика за целта. Тук вече опира до вашето въображение, до това какво вие ще измислите, но не сте много възможности.